Здравейте, хора! Това е вече трети епизод на Minecraft Survival. Както помните, заради глупавата планина умрях, но и затова почнах от начало. Но нищо. Така, нека да щупиме този кол, за да имаме факли, разбира се. Така. Да знаете, аз имам един приятел, май ви казах в миналия епизод за него. Аз не помня много добре. Нищо, ще ви кажа пак. Името му е Totster62. Той има за сега доста видеоклипове. Има 9 абоната. Надявам се да му сабскрайбнете на канала, защото и така. Не знам защо. Просто му сабскрайбнете или шервайте. Или му шернете всички видове, сабскрайбнете и лайкнете. Ето това трябва да направите. Това ви е мисията, като изгледате това видео. Така, ето. Ще счупиме и този. И когато си намериме айрон и си направиме кофа, ще си направиме такова, дето прави кобълстон. Не знам как да го кажа, но ми е се тая. Малко кашлям, но пак ми е се тая. Напоследък имам проблеми с програмите и се чудя как да си намеря програма за компютър, с която да снимам. И аз много се надявам да ми покажат как да я намеря, за да мога да снимам и на компютър. Така. Още какво? Да, ето, взех колът. Странно, защо ли ми е малко живота? Май съм се бил. Какво да се прави? 40. Добре. Ето, тук ще си сложа честа, тук крафтинг тейбъла. Така ще си направя печка. И да знаете, на миналия ми епизод който го кръстих глупавата планина, извинете, просто малко позбърках заглавието и написах глипавата планина. Знам, няма голям смисъл глипавата, но ще се опитам да го оправя. Малко да хапнем. Тук трябваше първо да го таковам. Така, ще сложиме 3 кол. Така, имам ли дърво? Не, нямам. Разбира се, че нямам всъщност. Как се очаква и да имам? Чакай, дали имам? Даже нямам и легло. А пък... имал съм материали за него. Отивам малко да почупя дърво. Така. Както знаете, ви помолих да му сабскрайбнете, защото той също прави много хубави видеа и на мен специално са ми много интересни. Вие можете също да си кажете мнението. Наистина някои хора лесно си намират програми за снимане, но на мен специално ми е най-трудно да ги намеря. Не знам вие, ако вие имате канал, не знам как се оправяте. Може да напишете в коментарите с коя програма снимате и как да я намеря, разбира се, защото
Това ми е най-трудно, да намирам самите програми. Но както и да е. Така. Може би някой път ще се опитам да накарам един мой приятел да се включи в канала ми. И аз много ще се радвам, ако той се включи. Той си няма канал, но ще участва в моя. И може би ще си добавя някои неща в името на канала ми. Така, нека да обработим дървото. Да си направим легло, за да вечерите минават по-бързо. Не ми харесва. Ето така. Така малко стикове ще направя. И факли, разбира се. Ето тук 2. Сега, дали можем още дърво? Да, ето тук. Така малко една нова кирка. И така. Мисля за сега да е това. Знаете, някои хора са чували за други вируси, освен Null, Herobrine, забравих, не Null, обърках се малко, Entity и Herobrine. Доста хора са чували за този Null, който ще да ви кажа. Но изглежда някои вече знаят, разбира се, за него и той сигурно ги е плашил. Бързо си лягам. И ако знаете как да ги спалнете, моля ви се, кажете. Или кажете името на канала си, видеото в което, или видеото къде, което правите. Гри! Ох, това беше на кос. Така, тук няма вече неща за взимане, така че можем да си отдъхнем. Смятам тук малко да сложим това дърво тук. Така. Една такава врата може. Защо? Не, всъщност ще искам като бункер да го направя. Не знам, що повече ме кефи. Така. Ето тук ще пробия 2 дупки. Ето така. И скоро наистина ще си направим стълби. И така паяците няма да могат да влизат. И тия тук неща ще ги преместа. О, супер! Стрели и кости. Ако намеря вълци, ще съм късметлия. Наистина. Така. Какво ли още има тук? Айде, малко ще си довърша тази кирка. Така, тук. Да, прав път. Не тия да не ги чупим. Ето тия тук. Така ще ги щупим. Аз много се надявам колкото се може по-скоро да започна да снимам на компютър, за да мога да качвам клипове на други игри, освен Майнкрафт или някоя друга за телефон.
Така, какво тук мога да направя? Ето. Опа. Опа, съжалявам. Ето това тук ще го преместа. И ще си вземем така. Тия. Да. Ето ги. Тук не щях да се развикам. Къде са? В честа ще си сложа ненужните неща. Всъщност, защо ми е този кобълстън? Я да го използваме за нещо. И най-големият ми проблем ще бъде за сега с прозорците. Защото на такова място, където ми е къщата, просто не знам как ще ги намерим. Ето тук така. И тук така. Ето, че се един такъв прозорец, голям, хубав. Тук няма нищо, както винаги. Или ще трябва да се преселвам, или нещо друго. Но не се безпокойте, все ще намерим начин. Така, нека да почупиме малко не, щях да кажа планина. Имах предвид дърво. Аз много искам да отида в краят и да убия Ендър дракона. Просто много искам да го убия. До сега не съм успявал, но съм сигурен, че ще успея. И също така, ако вие сте успявали на Survival сами при това да го убиете, моля да споделите в коментарите. Ако не сте го, може пак да споделите. Така, тук смятам, може би скоро да си заграждам къщата. Добре. Малко да покрафтим. Ето от това. Взимаме това. И започваме ограждението. И аз трябва малко да хапна. И остана ми само едно мезе. Т.е. месо. Тук смятам да сложа като покрив. Тук. Да, така. И прозорците за сега да са ми такива. Така. Сега малко стикове. Стълба. Къде са стиковете? Ето ги. Пак една стълба. Ето. Брокваме тази факла. И започваме да слагаме стълбите. Свършиха ми. И какво да се прави? Ще се качваме тук, ако трябва. Също така. Дай да видим какви материали имаме.
Естествено, ние нямаме. Пак не успях. Ще се опитам да скоча и да... на кого съм бях? О, успях! Успях! Видяхте ли го това? Жалко, че не мога да удрям. Ето така. Видяхте ли? Чакай малко, чакай. Добре, това не е се оказало мина. Значи сме в безопасност. И смятам тук да си направим като паркор, за да влизам. Според мен ще е яко. Така. Ето тук така. Тук ще влизам. Не ми харесва нещо. Всъщност тук не ми харесва как са застанали. Искам да я повече да джъмпва. Така. Ето тук така. Ето така лесно ще се влиза. Ето още малко ще почукаме, за да зомбитата тук не могат да се качват. Или други мобове. И ако се качат, това ще е гадно, разбира се. Така, ето тук ще сложим следващите камъни за парков. Да видим дали ще се получи. Да, ще се получи. Тук няма голямо значение. Ето така. И така си влизам в къщата. И си лягам. Според мен това ще се получи доста по-добре от миналия път. Много ме кефи този паркор, как си го направих. Я да го изпробваме тичайки. На кой съм да успея. Не мога да скача. Така, къде да... ето кол. Кол и само кол. Радвайте се на колът. Той ни спасява винаги, когато се нуждаем от светлина. Ръкопляскайте му. Той винаги ни спасява. Да знаете, ако някои от вас знаят интересни игри при това за телефони, пак моля да ги споделят с мене, разбира се. Колко време достигна. И честно казано, мисля това да е за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Сабскрайбвайте, лайквайте, абонирайте се. Всъщност това значи да се шервайте най-вече. И
Чао! Опа! Ох, какво става? Извинете. Просто ще го